От този ден, по информация на правителствената информационна служба, вчера и от МВР в София, днес, заедно с този протест, който организирам във Фейсбук за 3 часа, се готви, цитирам някои твърдения и метеж срещу кабинета Борисов. Правят се аналогии със събитията от ранната пролет на 2013 година, когато Бойко Борисов подаде оставка след окървавени глави тук в центъра на София на Орлов мост. Футболни агитки, които ще предизвикват безредици, също това се чу и включително от Министерството на вътрешните работи. Кои са всъщност хората, които в четвъртък в 15 часа днес след обед организират пред парламента протест срещу системата? Коя система? Срещу какво точно протестират? Срещу безобразията и кои безобразия също е доста общо. И на Гълбова ще включим сега с част от тези хора. Ние, доколкото разбрахме вчера, оговаряйки ги, те са свързани с Боян Расате по някакъв начин, но Ина ще ни каже повече. Ина ще ни каже, ще ни ги представи, те ще ни кажат кои са, за какво се борят, какво се занимават и защо протестират. Ина, добро утро. Добро утро. Добро утро и от нас. Аз съм с четирима от участниците в протеста, който се готви днес в 3 часа пред Народното събрание. Това е Людмила, Йонка, Евгений и Александър, които са тук пред парламента. Първо да помолим за едно уточнение. Вие, Александър, искахте да кажете нещо, че да, нямате общо с... Искам да кажа едно уточнение, че вчера в емисията беше излъчено логото на един юмрук, който няма нищо общо с нас. На една платена организация това логото. Тази платена организация няма нищо общо с нас. Ги нямате общо с протестна мрежа, с ранобудните студенти и с сила. Нямаме абсолютно нищо общо. Имате ли общо с Боян Расате, така както се появиха информации в медиите? Организатор ли е Расате на протеста, който се готви в 3 часа? Организацията на Боян Расате, от която съм член и аз, е един от организаторите на този протест. Това е протест, който ще присъстват малки организации, непартийно представени за тези 26 години и хора, които наистина искат положението в България да се оправи. Ако има такива от протестна мрежа или останалите организации, които не са добре дошли на нашия протест, те ще бъдат изгонени от протеста по един или по друг начин и ние искаме да се разграничим от тези организации при всички положения и нямаме нищо общо с тях. Появи се информация вчера и представителя на правителството в лицето на Севделина Арнаудова обясни, че това е сценарий за дестабилизация на държавата, за сваляне на правителството и че е възможно да се явят и платени провокатори. Сред вас платени има ли, искам да уточните и да кажете по какъв начин бихте противодействали на хора, които евентуално биха могли да дойдат, да се включат в протеста и да искат ескалация по някакъв начин на напрежението. Ами смятате ли, че е необходимо на една българска майка, която бе подканена преди няколко дена да извършва един доста неприлични действия от депутат на ГЕРБ, да й плати някой, за да дойде да изкаже възмущението си? Аз не съм платена. Значи нито една сума не би била достатъчна да ме накара да променя мнението си или становището си. Значи ние не сме платени, ние плащаме на тези вътре, които седат в Народното събрание, 240 нехрани майковци, които нищо не правят и заради тях сме тук навънка. А държава, да клатим държава, то държава отдавна няма. България се превърнала в един бардак. Така че какво да клатим? Вие днес ми давате един лист със свои искания, те са 10 на брой. Може ли обясните вече в конкретика какво настоявате? Заповядайте листа, понеже вие сте го писали, и кажете накратко какво искате и основни искания. Първото и основно нещо е оставка на правителството. И момента за оставка е днес, не утре. Утре вече ще е късно. Понеже се прави аналогия с протестите през февруари месец 2013 година, според вас, смяната на правителството по някакъв начин ще донесе ли търсения от вас ефект? Имате ли някаква идея след като се смени правителството, какво очаквате? Смяната на правителството не означава да сменим едните с другите. Смяната на правителството е сваляне на това правителство и да им се потърси отговорност, да си понесат отговорностите, преразглеждане на всичките договори, на всичките концесии, които са сключили и всеки да си понесе отговорността, да има наказани. И идвайки следващото правителство, което и да е то, независимо дали ще е представена политическа партия или каквото и да е, да знае, че няма да бъде безнаказано, както досегашните. Добре, може кажете само нещо друго искам аз да ви споделя. Значи при създаване на следващото правителство, след като
експертното правителство, което настояваме да бъде назначено и да разгледа всички договори и концесии от... Третото поред за 3 години експертно правителство. Така, след това правителство, след като свърши работата си, ние ще настояваме да бъде включена една много симпатична клаузичка при подписване на трудовите договори на народните ни представители. Както вие и аз отиваме, отиваме на работа. Да, конкретно. И там ви тази се предлагат следните условия. 3-месечен изпитателен срок. 1-месечен изпитателен срок. Нали така? Само секунда, че има въпрос, от който не чува. Моля, колеги, повторете. А инак, може ли да попитаме хората с какво се занимават, понеже са много общи и широки тези искания? С какво се занимават и представители на коя политическа сила са все пак, защото трябва да представляват някого или ще останат неясни? Представляват някого. Да, те са представители на коя политическа сила сте? Тя не е представена в парламента. Политическа сила не бих казал. Политическа организация, то дори не е политическа, защото ние не сме участвали по никакъв начин във властта. Български национален съюз. Аз не съм представител на никакво на сдружение. Единствено, което съм, че съм в ролята на администратор на страницата, която е обявила протеста. Не може ли да се представят тези хора с какво се занимават, какви са професиите им? Аз се казвам само от едно място такова. Напротив, тук са събрали множество малки групички. Студиото се интересуват от това с какво се занимавате и какво работите, какви са професиите. Значи, аз съм завършила първочастно бизнес училище в Умико Интелект. Аз съм един от първите студенти на този колеж. Каква е професията? Така, в момента аз не работя. В момента моя син е първи клас и аз категорично съм отказала да се занимавам с каквото и да било. Аз съм вкъщи плътно до детето си. Вие сте майка и да. Родител, който гледа детето. Аз работя в автосервис. Вие? Аз работя в БАН. А вие? Аз уча политология в Пловдивския университет и в един магазин работя също така. Добре, понеже очаквате, казвате 120 000 покани са разпратени чрез Фейсбук за протеста. 3 000 души са заявили участие и присъствие днес. Очаквате, предполагам, да дойдат и хора от страната. По какъв начин организирате тяхното придвижване и кой плаща транспортните разходи за тези хора, които ще дойдат от Варна? Може да кажа. Организацията е вътрешно между гражданите на всеки отделен град. Никой не плаща, всеки си поема на свои разноски пътуването. Ще имаме, за сега имаме 20 големи града, които са обявили участие. Отделно имаме по-малки, дори има и села, от които също са обявили, че ще дойдат. Плащане, за плащане не може да се говори, защото ние всичко това го правим само с една цел. Каузата е България и ако някой иска да получава пари за това да живее по-добре, по-хубаво да не идва с нас. Как ще противодействате на хора, които евентуално биха дошли тук на протеста и евентуално биха се проявили като провокатори тук? Значи ние имаме разговори проведени с СДВР. Информирани сме какъв е реда. Когато видим такова лице, съответно... Съответно ще информираме служителите, ще посочим лицето и то ще бъде изведено по надлежния ред. Само искам да прочета част от исканията, които вие представяте. Оставка на правителството, експертно правителство, ревизия на всички промени частични в Конституцията за последните 30 години, подобряване на условията на труд в армията, полицията и връщане на ДАНС и ДОТО в системата на МВР. Т.е. вие имате и конкретни искания, не само излизане искане. Значи, вижте какво. Аз не смятам, че ние българите сме толкова лош материал и да решим да излезем на улицата просто ей така, може за една разходка или да свалим... Да, да се върнат в МВР, значи, Ина. Да, по каква причина това трябва да се случи? А защо искате ДАНС да се върне в системата на МВР? Значи, това са две служби, ДАНС и ДАТО. Това са служби от национално значение. ДАТО. ДАТО. Нека да бъдем коректни. ДАТО. Държавна агенция технически операции. Значи това са две служби, които са от национално значение. И те не бъдат... Знаете, те не само, че не трябва да бъдат извън системата, ами те са постоянно подхвърляни. В агенции, не в агенции. Аз не знам дали в момента служителите там, които работят, знаят точно какво са. Добре, конкретни искания, очакване на поне 3000 души днес пред парламента, след като обаче депутатите приключат работния си ден. Това ще се случи в 15 часа. Ние оставаме с... Да? Само един въпрос. Протестите срещу
повишената цена на винетките, имат ли нещо общо с тези хора? Правили ли са подобни протести или не? Имате вашите протести, свързани се по някакъв начин с протестите преди седмици за вдигане цената на винетките? Значи категорично на единствения протест, на който аз лично съм била, беше протеста на майките. И никога няма да забравя ехидните физиономии и крещите депутати вътре в парламента пред бебетата. Част от хората, които са били на тези протести за винетките, също са от организаторите, така че и те ще присъстват днес. И нашите, да, са, нашите протести са и за винетките, и за всичко случващо се в България. Добре. И да благодарим. Обявила основно протестите за винетките е същата, която в момента обявява и... Да, няма нормален българин, който да е съгласен с дигането на каквото и да било при тези условия, които са в момента. Добре, това е всичко от нас. Колеги, обратно към вас. Благодарим Ина Гълъбова за протеста, който предстои.